В днешното видео ще играя Geometry Dash World, която е 100 пъти по-лесно от Geometry Dash. Не можем да направим Geometry Dash видео на компютъра. Отключил съм 3 нива. Както виждате, той има повече от 3 нива. Малко след рекламата. Така, малко след рекламата. Та игра има много реклама. Стойте. Аз просто се опитвам от първия опит да я мина. От първият атемpt. Така. Гледайте. Айде, минахме нивото. Вау! Гарантира на победа. Са второто ниво, което е малко последното ниво за този клип. Явно ще бъде кратък. Хора, трудно. Та музика ще се опитам да изключа. Защото чух, че ще ме копирайтнат, ако само музичката се чува. Айде! Минахме и второто ниво. Еми хора, чао!